Здравейте, потребители на Vox, аз съм Наска 98 и това е втори епизод от сезон 2 на Minecraft Slam. И тук при мен е Warning. И понеже е втори епизод от втори сезон, днеска при нас ще участва ето печага гора Трикс, AK Eliminated в Vox. Така, и днес ще правим портокамара и аз трябваше да говоря първи, ама то ме спревари. Да, защото аз трябваше да говоря първи. Добре, бе, сета. Ама сета, ама не е сета. Ще правим портокамара. Портокамара. Човек, ей, тези деца на ръбовете не са нужни. Нужни са, бе. Не са, а, чакай. Да, бе, да, бе, тези, да, да, извиняй, обърках се. Чакай само. Да го щупим. О, да. Сега трябва да се кача горе, като че ме е малко трудна задачка. Някой ще ме даде ли някакво друго купче да се кача горе? Аз съм 16 дърво. Айде, дай ме. Да, thank you. И днеска съм се направил брадва, ама на диаманти и сега днеска трябва да е енчантна. Помага, не мога да стигна. Така. И сега, тука, ето така нас, гледай, гледай сега. Хоп. Хоп. Сега е тука, като го строшим. И от тука слагаме, чекайте само. Тука слагаме едно и... Тука слагаме едно и... Остава... О, мага, не ни стига едно! Не ни стига, що ти го, не го направи правилно, бе? Чакай, остай на мине, бе! Кой ти казва, че не съм го направил правилно, бе? Аз съм си го направил правилно за мене. Много е правилно! Обсидиан! 10 обсидиан ли имаше? 11 бе. Чакай малко. Е, чакай, бе. Има, бе! Аз си пича. Е, тук не стига едно! Абе, стига, бе! Абе, ни ни трябват! Оф, много съм проз, бе! Те с въглите не ни трябват, бе! Чакай да направя една запалка, момент. Въглите още не... Трябва да май да е по-дълго, бе! По-голямо трябва да е май. По-високо трябва да е! Не, така е, наистина! Чакай малко да взема флинт. И едно айрон. Днеска трябва да се чат на ета братва. Може да направя сутрин или не? Айде, запалка ми идва да смъркам дрога. Айде! Уау! Кефец. Get out, motherfucker, bitch. О, да! Отивам. Downloading terrain. Сега да видим. Сега да видим къде ще ме сложи. Ясно. Къде ще ме... Е, на тя ли си там мога отвожда? Не, аз се отивам. Ама отидаш ли вече? Не, на мен ми се върти в кръг още. На мен ме е download terrain. О, да, влезнах. Вече съм фара. Чекай, фара, мен... За кой на мен ми се върти, бе? На мен ми се върти. Добре, въобще нищо да се показва, брат. Брат си... Баси бъга, не мога да отида. Баси лага. А, стана! Да не заради ти сторчо. Готов съм вече. А, отидах. Да, заради торчо ти беше. Чек на мен веднага ма спална. What the fuck? Е, малко ти ме лаги фъга. Да, е, аз не успех фъпа са... А, тъй, добре се. О, да, Glowstone, трябва че им да го вземем, ама трябва да съберем и от оска... е от той. Не да рака. О, да. Мъгът, че ме лаги! Внимай! Сто си не да рака. Ние с две фъпа са, брат. Три. Аз с 40. Ама не е лагна ми много здраво. Е, бас... Серия. Май не мога се отърва от чиба не лаги, брат. Много топо място е. Четири глупа са, майка му! Чек, те е много тъпо място. Аз старих тържите пържолите, бе, умирам. 42, защото ние нямаме пържоли. Ние нямаме нищо за ядене, бе. Да, освен риби.
които... Всъщност имаме, но те са в мен. Мале, тук има пигми и как съм да отида там. Ама аз ще отида, ако викам как искам да отида. Аз ще отида, само да обира тук малко още ни дарак. Хареса, бе, хареса, бе. Ей, там на моста, дето е от... как беше, как се казваше? Купчето от Дълбинци, там ако беше, забрави го. Е, то къде е, бе? Е, къде е то мост? Ей, там. Ей, тук. Да. Чакай, опа. Ето го там долу. Ето го. Брат, аз не го виждам, защото съм на шорт. Трябва да стана нормал. Стана нормал. Кари, аз стивам. Ма дай ме стопи, гмия. Те, че и пете ще ме нападнат. Ама ела с мене да ми помагаш. Те, ела с мене да ми помагате да ви убим. Ела, но че... Но тук не е точно мощ, бе. Тук не е точно мощ, то е... Да, бе, е седно. И вече сега с мене. Това е Nether Castle, бе. Да, де? Е, де да го знам? Не го знам как се казва сега. Да, бе, има и такива, дето фърлят и такова огън, но много трудно се убият. Мисля ли гасто е? Не, не. Има ни блейзове. Ами да, то там има. Е, на... Знам, бе, знам, бе. Сега ще трепим и те с пигмите и че вас с мене. Ама аз имам лък, бе! Ко са базика, ама аз имам лък! Ще ви трябва. Пак няма да ги взимаш. Сигурен ли се? Ама ти ще ги убиш, ще ги убиш, ама после няма да взимаш XP-то, защото сега тук трябва някакво да правим. Айде, хедшот! Айде, мерите, бе! О, мале, те кои са тъби паднаха долу и умряха. Айде. Айде, бе! Чакай. Чакай, не съм, не събутайте, внимайте. Внимайте, бе! Не събутайте. Чакайте! Хопа! Айде. На твърда земя сме. Моя страна! Моя... Моя страна... Чакай малко! За нас има пигмеи! Сори, пичове! Ай, пигмени, мигнеи! Сори! Те не мога да ме убият. Сори, пичове, аз... Бях бърнат вас. О, сори, елиминейтед, мислях да за пигмеи, брат. А, той, аз съм... 3-4 пъти. Човек, лагна ми с 4 FPS. И затои се пуснах на креатив. Много лагва тук в недъра. Знам. Лаг пълен. Опа, сори. Моля, пусна се на креатив. Че... Тук малко да мана неща, защото... Тук Facebook включен, Skype, Adventure Quest, World CS, няма... 5-6 игри съм включил. Айде, идвайте тука! Къде съм аз? Идвайте. Скажи си. О, мага, аз изключих играта. Аз манах ли се от сървъра? Да. О, мага, аз сега се връщам в къщата, няма стоя тука. Ама ние после на креатив ще трябва да се оманим от тук, защото не няма как да стигнем. What the fuck? Омага, тук има край. О, я се махам. О, зад нас има близ! Да го атакна ли? Аре, бе, ла. То, дей се, ако го нападнеш, по ще се струши глад. Не, бе, не дей, аз няма го нападам. Ама... Нападнете го. Охо, има, yes, има два пигмея до портала. Ама само дейца с 2 FPS-а трябва ми се оправи. Ами аз от тук нататък вече не аз нямам в недър, аз закам. А те оправи се. Лагва. То не е от мене лага. Ари пак ли бе? Ари мрите пигми и такива. За... А върна, изключи ми се играта от тъпия недър и тук дъвчеш тъвка. Тъвкакай. Добре, аз ще телепортирам дед вас. Това има 8 пигмия, брат. Ай, ние излязахме от нидера, бе. What the fuck? Човек, портала е на някаква джунгла. Аз пък джунгла. Портала беше в някаква пустиня. Да, бе. Ама, ти са не твоя спа.
Ами то ние там живеем, пустинята. Ага, значи е напред. Еба с тъпя, фрап, си изключи са. Няма повече да дъвча дъвка, това е лъжна. Дъвче дъвка 5, дъвче дъвка 5, дъвче дъвка 5. Между другото, това е орбит. Дъвче дъвка орбит, дъвче дъвка орбит. Дъвче дъвка орбит. Че, че не знам кое е очите. Млечна дъвка орбит. Тя е млечна. Айде направих една супа, която е за мини. Трябва да се включи в рапса, че топ, бад, бас, ебав, като стана този епизод. Абе, за мен не е, тъй че не е станала. Една супа, кой направим мина? Абе, чакай малко, не направим мина. После... Аз ще стигам в земята. Така ще взем още един хляб. И да, аз ще взем в мината, наистина. Ама, как? Той... Чек, дай на Кирко. Ето. И така, чай. Забърна. Чай, трябва някаква дете, Unbreaking. Аз съм Мариано и такова. Здравейте, мой матки, падла джина. Земейца с дете и фикен си едно. Ама не иска бя, ай. Някой телепортира. Кое? Че няма ми стигне, дай че... Тук само ме изключва от тъпия фрап. Че, как няма че стигне, бе? На мен ми е само една. Чай ще телепортна. Аз ли? Не, бе, не. Ааа, бро... Не, бе, готова ще телепортнах. Как си ме телепорта, бе? На тип ти лаги. Перфектно го знам това. Но проблема е, че... Падам тук в някаква лава. Паднах от... Абе, ти си фаба, нали? Аз ли бе? Да. Не. Е, какво става тогава, брат? Паднах тук в лавата... Не, всъщност не до лавата. Не мога да намеря къде ни е портала. Ако ме телепортирате, падам някъде в недъра, защото вие падате по сидове, пък сида в недъра и сида в уралда е съвсем различно. Тогава ме пуска там, където е вашия сид в недъра. А. И ме пусна там до някакви две лави, след му намеря портала. Е, само прецаках ти, като ме телепортнахте. Ми пък не сме искали. Как може да е такъв лаг, бе, брат? Аз ще направя, ще си направя нов портал, аз ти казвам. Ще взема обсидиан и ще си направя тук един нов портал. То не мога да се отърва от този шибан лаг, брат. Аз тук съм в мината. Аз сега ще взема и ще си го направя на креатив и ще сама на тъпя. О, да, рестон. Поправо. Ма вие не ме изчакайте, ба си и вие сте едни. Наско, дай тоя човек. Чакай. Чакай, сега си заработвам тук портал на Ада. Портал към Мада. Не по-литна, разбираш ли, брат? Снимам с... Три фапа са. И за кота е? Щот ме телепортирахте и му се озовах на някакво хипърта по място. Пак, сега пак ли искаш да се телепортим? Не, мочи ти. Оп, да. Сега ще си дойда в нормалния урод. Най-накрая.
Няма ли нещо? Няма ли нещо? Право на портала в Ана Малзова в някаква мина. Всяко мога да телепортирате до вас. Еми, аз тук копам в мина. Чайте малко сега. Откажи ма диаманчик. Е, ти къде си? Тук до някаква лава. Търси. Как стрия всичките ония клипове, в които бях започнал да правя това епизод, който стана пълен фейл. За тебе. Точно за мен и за тебе. За какво? Че ме прецакахте тук като... Мислиш, че ще искали? Като мръсен копелдак. Аз съм шкембе чорба. Аз се малко спирам епизода. Е, какъв епизод остана 5 минути? Ти добре ли си, бе? Сега 20 сигурно. Ами, аз ще пъкна на ново. Да, хубаво. От тук грабите граби, аз выбирам всичко. Добре, как тя? И аз сега започвам. И най-накрая се завърнах след най-щибаното нещо в недъра. Просто питайте нас какъв лак ставаше просто. Внимай там, има лава. Сръп, внимай лава за теб! Ай, какво това бе ти има тук, ще да ме убиш, бе? Стига си го запълвал с недърах, бе! То трябва някъде да го използвам по педераския клуб. Даже и обсидиан ще се сори това. Не дей бе. Тук дъвча. Дъвка орбит. Боровинкъл. Я. Боровин. Дъвка орбит, скусна Боровин. Дъвча орбит. Бъди здрав. Знаеш пътя на завръщане, Наско? Абе, там 5-6 пешечки назад, 3-4 обръщаници, 2-3 купчета нагоре и сме там. Разбрах там. Аз го казах толкова разбираемо. Тук върля по някакви бренчове, които сме правили. Тук качих се някъде нагоре. Тук виждам нещо. А сега ще се качвам по негърския начин. Кой се чу тога не шу? Лапис ма дури! Yes, бе! То лапис ми се лепи направо. На тега речем паят. Значи има дънджън. Ти има лапис ма дури. Мисля, че ми е любимото блокче, ами много често ми идва. Ага. Ми се пада. Ще мана шибам тъдъка, защото говоря като премера с нея. Точно като тън-тън, ама тъпо е с дъвка да в клип. С дъвка. С дъвка. Кой е с дъвка? Да, бе, с дъвка с теб. Дъвка с теб. О, да, е, редстоун. Гейстоун. Да, гейстоун.
Redstone, Iron, Iron, Iron и Redstone. Абе, да, аз вървя аз един кръг, където отида и пак се завъртам и пак отивам там. Аз чак обикарам, не знам на къде ще ми падне. Ще не ми пука на къде отивам. Елиминейте, ти горе ли си? Не. О, да, лапсно дори. Аз да го взема, моля. Не, аз го взех отдавна. Еми, аз ще се качвам нагоре. Аз после, не съм на 20 лева. О, голд! О, сериозно ли е? Толкова не е нужен. Нема ли нещо интересно? Скопам кайде някакъв удак. Става кирка човек. За трето клопа ни не ми е стигнала половината. И сори за тъпия лак. И ако не беше Наско да ме телепортне там в недъра, да отида някъде на някакво хипер тъпо място, дето не мога се измъкна от тъпата лава и трябваше да правя свой... свой такъв... трябваше да правя пак на ново такъв портал, обаче имах обсидиан фен. Да, мисля. Добре, добре, че намерих обсидиан. Че иначе... Така съм. Не, не, не сам, не, омага. Е, се стана страшно. Що е? Защото, да, нали аз се опитвам да излезна от, от това, от подземята и, и всъщност сега съм под водата. Аз не съм пускал мишката от както копам. От както сложа последния торч, не съм пускал. Какво, че станах на креатив. Сега добре ще е също да намерим и къщата. О, овце. Сега ще си... Кой ще се направиш, кой ще се направиш и не се изпредиш. Але? Имаме ли кокола бензе? Е, сега ще видите, този епизод заради малкото прекъсване, което аз направих, ще е много дълъг за мен. Е, сега ще видите. Ще не пъкай. Аз снимам с 60 FPS нарочно го сложих. Е, що е? Е, не е ли по-як с 30? Не бе, аз не казвам, че е тъпо. Ама... Май, загубих съм. Не бе, аз ти казвам, че е тъпо ми просто, защото снимам просто на мата там да мина един мап. И бях го слона 60 FPS, защото много лаги. И зато и забрах да го поместя. И зато и няма да е много дълъг епизод. Да не става хипергамата. Абе да, аз мисля скоро да се качвам още малко. I want diamonds, I want diamonds, I want diamonds, I want diamonds, I want... Аз искам да си намеря къщата. I want diamonds, I want diamonds, I want diamonds. Лапис, лапис, лапис мадури! Намерихме. I want diamonds, I want diamonds. I love diamonds. Не са пак е дълъг епизод, защото трябваше да го прекъсна като къса. I love diamonds, I love diamonds, I want to find diamonds. Те диамантите не са много яки. Да бе, кое е най-якото? Diamonds, I want diamonds. Не, аз го правя, защото ние неща нямаме диаманти. I want diamonds. Не говори малко по-силно.
един стак. Брат, знаеш какво тихо се чуваш? Браво на мен! Не, бе, тихо се чуваш и тоя път. Е, браво, коментираш се. Аз клипвайте се, винаги се чувам силно. Тъй, че не ми дреме. Качи ли, брат, някой с прахосмукачка мина? Ааа, не, бе, то ти не от мене, бе. Не от мене. О, диамант. Наистина. Чакай, не ги чупи. Е, оправи се всичко. Чупи ли ги? Не. Добре, чакай да се телепортна, че имам фортен кирка. Диамант ли намери се? Я, чакай. О, мага, чакай, че ме е черно тук пак. О, да. Бе, чакай сега. Да ги взема с фортен. Не ги чупи, не ги чупи. О, ес, гей сега, с фортун кирката ще ги щупе, дръпни са, дръпни са. О, мога, те ни дойдоха в мене, защото инвентара ми е пълен. Ти, колко диаманта имаш? Колко? Седем. Седем, бе? Добре, дай ми ги. Хубаво, ама после, после като се качим горе ми да служиш честа. Нямаме ли никакво стъкло, бе? Не! Човек, знаеш как се чува съм в ехото? Не! Добре, сега съм намалих звука. Не, бе, в моето ехо, от моите тънко, човек. Скоро чува... Не! Ми ще от микрофона по-близко до тон конкретство. Така, о да, супер местенце да си хвърля кобълстона и целия кол и всичките и целия редстоун ще го хвърля. А пък аз правя къщичка, още една. Айде, аз се качвам горе. Или мене ти тази се качваме. Хубаво, значи аз се кача, че после се телепортне. Ама трябва да намеря и... Схода. Айде, в къщата ли си, Дони? Не. А близо до нея ли си? Не. Пфу, о, запалих. Ко запали? Къщата? Не, бе, близко до къщата съм. Много близко е. Добре. Къщата е толкова близко, че. Добре, телепортвам се. Ко се трябваш още една къщичка ли, бе? Да. Ай, върче запаляния. I love diamonds, I love diamonds, I love diamonds. Заповядай. Един. Два. Три. Четири. Пет. Вали дъжд. И да. Имаме 13 диаманта. Няма да ги хабим нещо. Абе, що ми ги даш? Ела долу, ела долу да ги оставим. Ей, тук в честа за ненужни неща. Диамантите! Не бе, къбъл стълна. Ти добре с диамантите, бе. Спомислих, че оставяте диамантите в ненужните неща. Така. Аз скачвам горе да си чая на лъка, лъка, лъка. За кой лева? За 20. Ети, кой лева си? 20. Се е много бързо дигнахте лялите, аз съм още втори. За 17 левел Power 2. Е, ста. Я ли малко да осветиш? Еби, що ме тъпо, тогава си начинаме нещо друго. Как ще го читне? Абе, не дай го читва, бе. Си баси.
Ако има някой такова дърво непреработено, ако мога да ми го донесе. Ами, тук... Ами, че ще живея отделно от вас. Гледайте сега, ще видите. Що е? Тук ще живе към вас. Дайте ми някой такова дърво. Това е последното ли, дето искам от вас. И да се взема нещата от чест. А за кой ще живееш отделно, е? Не, не, бъзи към сега. Айде, чакай, да направим така. Няма да се взема честно. О, имам брата, супер, ще довърша къщичката. А така, нощи отивам, трепа зомбита, мафака. Имаме ли някакво стъкло, пичо? Ноп. Why are there no zombies? Zombies! Да, това ще е къща без стъкла. Да! Не! Не! Аз малко тук ще потрепа зомбита. Изгасям абсолютно всички. Да, бейте! Аз изгасих абсолютно всички светлини. Освен тук един торч. Здрасти, казвам съм Ариано. И излизам и тук това е Ян Царевичко. Царевич, не дай пророчите. Кво е? Аз такво ми носиш, благодаря. Царевич, не дай пророчите. Тук е Ян Царевичко. Айде на царевицата, млечна. Пикали сме вътре. Много сочна царевица. Пикали. Не, ти не знаеш, че циганите пикаят вътре. Пикаят вътре в царевица? Да, не бе, като на плажа. Ай, не, говори, без да искаме, че... Тук ми се вреши, да, пак ми звънят, както знаете, обичайно. Да, но татка дима. Супер яка мравка. Аз ще правя още една къщичка. Абе, сега се трябва къщи, бе, ние трябва да ги обновяваме. В смисъл, трябва да... Аз тук сега човек ще почна да пека... Аз сега ще справя още една къщичка. Ма къщичка... Човек, момък е в този ворлд. Много як развит стана. Кво бе? Този ворлд! Викам, че много як и развит стана. Да. Аз ти кажа, не знае. Който е близо до къщичката, ще е хубаво да донесе едно нещо. Кво? Така... Хубав стон. Ей, сега момент. Пика, пика, царица. Не, не, не плаша, нали като говорят тъс водата. Тали водари. Ма, дали водата или посари бите? Аз слагам да се... Казвам се Мариано и тук е Ян Царевич. Здравейте, мои малки патвани, а сам Мариан. Не, бе, той каза, здравейте, мои млади патвани. Патвани, а сам Мариано. И тук играем, и тук съм сам вкъщи. Играя пред компютъра. И е много забавно, всеки ден ходя с приятели да ритаме. Прекрасен живот си живея! Това е моето лично парфюм. Това е моето лично. И това ще бъде за този епизод, мои млади патрони! Довиждане!